Всяка традиция е започнала някъде някога, но каква е историята на възглавничката за брачни хълки? Тази традиция произхожда от Древен Египет, където е било обичайно да се поставят церемониални бижута върху възглавница на сватбените церемонии. Целта на използването на възглавницата е да попречи на някой да докосне ценните бижута директно. Смисълът на панделката, прикрепена към възглавничката, означава обет и ангажимент за любов един към друг и представлява символ на връзката между двойката, която ще се жени и е толкова ценно, колкото и ангажиментът им един към друг. Една легенда разказва, че ако възглавничката, използвана на церемонията, бъде ползвана като първа възглавница на бебето, то ще има светло бъдеще. В наши дни тази роля обикновено се дава на младо момче, което е член на семейството или дете на приятел, често под 10 годишна възраст. Тази сватбена традиция съществува от много време в много страни. Вече се предлагат и кутийки за пръстени. Всички наши предложения на сайта.